Varna Moreto, si te voglio. Dor večer. Здравейте всички, елфи! Това е има двойна функция, хелс фирична, а не е хелс фирична. Ние сме брешния солидарен тендър. Ама снима ли това? Еш как ти избягаха всички, а? Аре, Ливо, какво ще правим на казвай? Ама снима ли? Да. Да, аз се снимам с кавала, като се свира. Ние бе, слушивай, слушивай. Това е детска преспивна песничка. Ти имаш еклипчето майсто с това. Не, не с това. Имам едно клипче. С нощ ще го качам. Да, вярно, Стивана. Аз ги изпитах. Някъде там ама трябва да спира, защото няма пари.